Една лъжица мед. Така. 2 лъжици морска сол, счукана на пепелно ситно. Да. И 1 яйце. И 1 яйце. С жълтото и с бялото на едно. С бялото. Разбърка се и нещо, става на хомогенна смес. Да. На каша. От него вземаш по-малко, слагаш на едно парцалче с един найлон отдолу, на дясната пита. На дясната пита, на лявата не става ли? На дясната пита. Чакай сега, шипове, това е за шипове, по тялото, където имаш. Той обаче, на врата имал. Обаче на дясната пета се слага. На дясната пета се слагало. Не тук чукура, дето го има. Не, долу на питата. Така, долу на питата. Долу на питата. Един чорап и до сутринта. Вечерта преди да легнеш си го мажеш. Го правиш, найлонка, чорап отгоре и сутринта си го махаш. Да. Той се прави 2 дози. 2 дози. Сега тая доза, дето я каза, винаги прясно ли се прави или като го се направи това? Сега правиш едната доза. Да. След като свърши, правиш 2 доза. И пак продължаваш, докато свърши. Свърши 2-та. Но другото нещо, което намажеш, го слагаш в хладилника. В хладилника се държи. Значи в стъкло. В чаша, в нещо, в пластмасова. Пластмасова никога не трябва да се прави, винаги трябва да е в стъкло. Трябва да бъде затворено. Затова питам. И да бъде затворено на тъмно. Да, тъмно и студено. Това така. Направи го и нещо, виж го. Това е за шипове, киречлен меч. Сега, той не можеше да се мърда врата да покаже. По-добре е сега, навърти си. Нали, той на вечер говорим с него всичко. А той ми го казал онз ден нещо. До носи може да реши да води бе? Аз тази зима 1 месец ходих на такос. На лекуване. Държи на Зорев къщата, дето му и Тайланд.